Сиажур. Студио за моден дизайн Сиажур е авторска марка на дизайнер Антония Тончева. В Сиажур изработват облекла, които предоставят комфорт на тялото и личността. За тази цел използват фини естествени тъкани, които подбират внимателно и изпробват всяка материя на устойчивост във времето. Техните дрехи се отличават с индивидуалност и елегантност.
Сиажур, авторска марка на дизайнера Антония Тончева.